Сега продължавам с професор Веселин Методиев, историк, преподавател в Новия български университет. Като гледате какво става, вие бягате от политоложкия анализ. Защото не съм политолог. А историка как гледа това? Вижте, те се съчетават две неща в моя поглед. Едното е историческото, до толкова доколкото му се правят аналогии и да се търсят връзки. И другото е на градски човек, който е заинтересован, бидейки патриот, обществото и държавата да се развиват. И това, което аз съм забелязал последните години, че българското общество изпревари българска държава в пъти. Значи, ако ние сме били общество, което е кретало зад държавата по време на комунизма, след това тези неща са вървели, да кажем, успоредно. Сега държавата ни е в много тежко състояние. Мисля, институциите на държавата не вдъхват никаква увереност, никаква сигурност, за респект да не говорим. А обществото произвежда през своите лидерски умения на различни хора успехи, които почват да стават без аналог в цялата модерна история на България. Например, скоро излезе проучване на един от институтите, които занимават с икономика в неправителствения сектор. И аз там научих, че 1 200 000 българи могат да спестяват всеки месец. Това не е било никога. И това не са разбойници, някакви мутри и прочее. Това са някакви хора, които работят и плащат данъци. А данните, които даваше БНБ банка за състоянието на влоговете, да припомня, че когато аз се занимах с политика 97, банките имаше 0 лева, сега се твърди, че са над 75 милиарда лева само на гражданите парите. Всичко това показва, без фирмите, всичко това показва, че обществото успява да живее напред. Сега тук е големия въпрос, който вие поставяте и колегата го коментираш. Защо в това общество има някакво безразличие? Защо? И това е много сложен въпрос. Защо в това общество не се прави елементарната връзка, че парите, които има все повече българина, са функция на това, че добра или лоша има демокрация и свобода? Че смартфон е произведен в Южна Корея, но не в Русия. Това е разкъсано. Не е разкъсано. Аз мисля, че се прави и освен това има усещане, което е в някаква степен надменно малко, снобско, че няма такава заплаха. И това е илюзия. Значи, то, че го има, има, но че илюзия е илюзия. И ще дам пример. Българската интелигенция между двете световни войни в тежки безпокойства, които се намират във всички големи списания, които човек може да чете тогава, стати на големи умове. Обаче на 19 май 34-та година, когато извършен преврат срещу парламентарната демокрация, има тишина. Това е много, много лош пример. Когато е звено на власт. Да, те идват военните, след това Борис успява да ги отстрани. Той личния режим отива в царя, но това е лошия пример. Мисля, че днеска българската интелигенция не е такава. Мисля, че днеска българската интелигенция е далеч по ревнива към това, което вие казвате. Въпросът обаче е, защо тези хора, защото аз като кажат народа, обществото, като цяло това общия знаменател, мене нищо не ми помага. Въпросът е тези хора, които са лидери на обществено мнение, на професиите си, имат сполучлив малък семейен бизнес и прочее, защо те не упражняват натиск да се активизираме по време на изборен процес? Защо те играят обратната роля? Тоест, те разколебават даже тези, които са тръгнали да гласуват, защото почват и тези са като онези, нали, тези приказки, които сме ги слушали 35 години. Така че, ако нещо в момента е наистина заплаха, ще го кажа с езика на тези петима министри на отбраната, които подписаха писмо, че Путин е рекетьор по темата ядрени заплахи и прочее, че той няма състояние нито конвенционално. Това са петима човека, министри на отбраната на Великобритания, надали са неинформирани. Обаче там те казват, че ако Запада, под Запада разбират и нас, е загубил хибридната война. И казват, насочете усилията си там. И тук вече, доколко този въпрос може да бъде пресрещнат от българската интелигенция, от българското общество, е да се знае исторически, че в продължение на 30-те лети, 60-те, 70-те, 80-те години,
тоталитарната държава в пълен разпад, в един страшен разврат и корупция, управляваше през слухове. И този конспиративен менталитет... В България. В България. Да. И този конспиративен менталитет се е пренесъл. И днеска има хора, които смайващо за мене, умни, грамотни, образовани хора, нали, да кажем, университетски преподаватели. Божем. Започва да ми обясняват някакво нещо, с някакъв анализ, и изведнъж ме вкарват в някакъв конспиративен възглед. Викам, аз мразя този възглед, не искам да те слушам. Не, аз ще ти обясня да видиш за какво става дума. Ето това е едно завъртане на празни обороти. Ако ние съзнаваме, че това ни е проблем, и за мен това е гигантския проблем, и спрем точно, конспиративното мислене. Защото тогава се подлагаме на тая хибридна атака и много трудно се защитаваме като общество. Тези хора, които не подлежат на такова мислене, за жалост са младсинство, и то такова наистина тежко младсинство. Там трябва да се прави усилие. Ще дам пример с моя занаят. Ние историците сме свикнали да пишем история на злото. Цялата ни историография за последните 150 години се е нещо лошо разказване. Но там има добро. Там има хора, които са успели и са направили от една провинция в Османската империя модерна европейска държава в края на 19 век, наречена чудото на Балканите от английската дипломация. Тоест, ние трябва да се обръщаме колкото се може към успешни неща, а такива успешни неща, ей Богу, има навсякъде. Не само в една област. Тоест, професор Методиев, две големи заплахи. Първо, хибридната атака на Русия, и второ, интелектуалното високомерие, както вие да, го казвате. Да. Всичко това обаче, как ще се отрази на 27 октомври? Сега, според мен, се отрази негативно. Защото ние не водим този разговор, или казано на езика на политическата борба, не водим тази битка. Ние трябва да почнем и евентуално през април, когато са следващите избори, да сме малко по-подготвени, отколкото сега през октомври. Как? Защото през разговори няма друг път. В демокрацията друг път няма. Не знам дали чухте вашия колега, който преди малко говори, Валентин Вълканов. Той каза, че в България по някакъв начин е загубила битката по отношение на руските хибридни атаки, защото българите разбират руски, за разлика от Румъния. Как първо ще се преодолее тази загуба от руската хибридна атака, и второ, как ще бъде преодоляно високомерието на и незаинтересоваността на публиката? И двете неща, или и трите, високомерие, незаинтересованост, конспиративно мислене, се атакуват през разговори. И тези разговори не изискват злоба, не изискват агресия. Тези разговори изискват убедителни аргументи в полза на това, че се подаваме и че трябва да спрем, или поне да намалим, да сме склонни да слушаме аргументи. Сега не знам колко българи знаят руски, съмнявам се, че са много, защото поколенията се смениха, но сигурно знаят повече английски в момента, особено сред младите хора. Тези, с които аз се срещам всяка седмица в Нов български университет, при тях конспиративното мислене е сведено до минимум. Значи, такива хора като мен са задължени, общувайки с младите хора, да дават аргументи и да не се държат високомерно поради това, че са умни. Защото те израстват в среда, не всички, на една част, израстват в среда, където самите семейства създават това високомерие. А по отношение на високомерието в демократичния балон, да го наречем, и това, че хората си гледат, че им растат влоговете, и си казват, да бе, няма страшно. В крайна сметка. Те, че хората си казват, няма страшно за парите им, няма страшно. Те живеят материален живот, който не са имали. Обаче, заплахата за този материален живот е на лице. Защото ако има един авторитарен режим в България, който първо няма да я вкара в еврозоната, няма в Шенген, някой дори говори, че... Аз ще ви го кажа директно, с риска да не ви се харесам. България няма да има авторитарен режим. България може да се влачи по корен, да затъва в блато, да се правят какви ли не щуротии, понеже политиката и политиците не успяват да се преборят с определени неща.
но няма никой да посегне към, към авторитар. Това е по-скоро... Голяма радост е това, което ми казвате. Напротив, харесва ми, и се надявам да, това, да сте прав. Това е моето мнение, аз мога да го аргументирам. Да, бихте ли казали? Разбира се. Първата причина е, че радикализма не е познат тук. Ние нямаме такова състояние. Кога бяхме радикални? В лято на 1990-та, като искаме да живеем като западните хора, да си купиме вместо москвичи БМВ-та. Това ни беше целият радикализъм. Нали? Той се случи. Мисъл, няма москвичи, има БМВ-та. Второ, ние никога не сме се подавали на такъв тип пряка агресия. Никога. Нямаме примери сега. Може да се подадем. Значи, това, това не е за страховка. Аз казвам моето мнение в процеса на, на движение на българското общество. И трето, българското общество е уверено в своя успех, защото си го е постигнало само. Тези хора, за които говорим и които аз упреквам в политическо високомерие, са инициативни и предприемчиви хора, които работят истински. Наистина работят. В смисъл, това са хора, които може да кажем, че са трудолюбиви. Защото това, че български народ трудолюбив, е митология. Но има хора, които показват, това личи от състоянието на произведените пари на светло. Те са над 210 милиарда. Държавата участва с 80. Другото е дело на тия хора. Обаче, един представител на, на тези хора, Константин Веселинов, IT предприемач, беше в това студио. И общо взето, те казват, ние сме в застой, защото сме под този похлупак на корупцията. Така и е. На те не са... Брежневския застой, но, но на този модел, значи, Пеевски, те... Борисов. Да. Така, така. Това е абсолютно верно. Значи, тези хора притежават качества, които ще задвижат общество и държава с много по-голямо темпо, ако в политическия свят настъпят тези промени, които в крайна сметка желаем повечето българи. Сега въпрос е, че като го желаем повечето българи, да ходим да гласуваме, защото в момента ние желаем, но не гласуваме. Българите ще отидат ли да гласуват само ако се почувстват заплашени за влоговете им, за пътуването до спровалта? До, това, до... това, е, това е социална психология. Защото вижте, да знаете ли, почти всеки на вашето място казва дайте гласувайте, дайте гласувайте, дайте гласувайте, дайте гласувайте и на, на изборите спада. Вижте, аз... Тоест, какво трябва да, аз... да стане, за да има... Аз не призовавам да гласуват хората, защото трябва да се гласува. Това, това наистина... Да, да, всеки облича това по някаква аргументация. Аз казвам конкретно. Загубата в хибридната война спрямо Кремъл е загуба на това, което те се наричали нас, българите, в края на 19 век западни. Западняки. Ние сме западни хора за тях и това е така. Не само географски. Ние сме част от този свят. Този свят губи в момента тази битка. Ние трябва да се настроим така, че всяко наше гражданско участие, обществено участие, в това число и изборния процес, е част от това да си върнем равновесието в тази битка. И, и ако ние не го правим, защото то, между другото, не е само, не се изразява само в това да гласуваме на 27 октомври. То се изразява в това да бъдем доста категорични в нашите разговори, в нашето общуване, срещу това конспиративно мислене. И не само това, извинявайте, но... Трябва наистина да престанем, нали, да вярваме на невероятни неща. Нали, нали виждате, те атаките вървят по много линии. Вие сте все пак бивш министър на образованието. Виждате Възраждане какво се опитва да прави в училищата. Виждате, че се обсъждат теми като Big Brother и чалгата на Джокович и така нататък. Тоест, в, в тази битка, за която вие говорите и говоренето, къде са медиите? Ами, медиите са там, където са горе-долу политиците. В смисъл, съжалявам, че ви го казвам, има много хора като вас, които се мъчат да преодоляват това изоставено, но като цяло там разговорите са сравнително малко, не че ги няма. Аз чувам такива гласове и се радвам, като ги чуя и при вас, и на други места. Но, но като цяло гледането на такива предавания, за които вие говорите, нали, тая... Не, те не са проблем, хора. Да. Не, не, те, те не са проблем, защото занимават мисленето на много хора. Затова са проблем. Иначе те сами по себе си не са никакъв проблем. И това, че господин Джокович харесва някаква музика, която аз не слушам, това, това за мен също не е никакъв проблем. По-скоро проблема е в липсата на реакция там, където нещата се случват. Например, когато нашите институции не работят, ние не трябва да търсиме конспиративно обяснение за това. Ние трябва да кажем, вижте, те не работят, защото българите не успяваме да излъчиме хора. Не разбирате ли, че това ни е грешката? А не да се оправдаваме, защото ние почваме.
Той е заговор, он е заговор, подземния свят ни превзел. Нали, е такива неща, че той подземния свят не ни остава на спокойствие вече 30 години. И аз съм участвал в една тежка битка, която не бих казал, че спечелихме срещу подземния свят в края на предишния век. Нали чухте това, което цитирах от Поли Полунова? Има атентат срещу държавата, срещу по някакъв начин конституцията. Госпожа Пълнова, която аз много уважавам като журналист, познаваме, виждал съм я лично, разговаряли сме, тя трябва да си послужи с език, който да е силен, за да стресне и е права. Защото обяснението някой път трябва да е такова крещящо. Това, което се случва с парламента, явно е гигантски проблем, казват го почти всички юристи. Сега аз не съм юрист и няма да почна аз да обяснявам какъв е реда по Конституция. Реакцията се засили в последните 48 часа. Аз не знам, госпожа Пълнова, кога текста, който вие давахте, но аз, това, което аз чувам, което стига до мене... Мисля, че сутринта го беше публикувал. Да, значи това, което стига до мене, аз не съм човек, който седи пред телевизора да прощавате и да гледам от сутрин до вечер. Но... Признат грях. Но гледам. Така, каква е реакцията? Това е много интересно, е което човек, казвате. Тя гледа. И аз покрай нея научавам. Това, което чувам е от различни, поне двама-трима юристи слушах в аз за два часа днес, целият ден, mm-hmm. в които се говореше това, което госпожа Пълнова е написала. Значи, има ги хората. Значи, атаката е на лице. Сега, до каква степен тя ще е полезна? До каква степен ще постигне силен резултат, ефект и прочее, мисля, че не, няма да е много голям. По една проста причина. За една част от хората, тези въпроси са прекалено, има такава дума, извинявайте за чудищата, sophisticated, те са свръхсложни, те не ги разбират до край какви са връзките вътре. Дали човек трябва да се е занимавал, примерно, с историята на българските конституции, както съм занимавал, аз, за да ми е ясно какво говорят. Те по принцип юристите говорят малко сложно. И затова госпожа Пълнова е атакувала по този път, защото този път вече се чува. Когато казваш, че има атентат срещу... Когато казваш, че има... извинявайте сега, дума атентат, тя взривява. Тоест, какво предвиждате, господин професоре, че на април нови избори и до тогава преодоляване на високомерието? Вие ме карате да кажа нещо, което аз не мога, защото не съм експерта. Моето мнение, призива ми е, че всичко, което успявам да събера в главата си, че тези менталитети на конспиративно мислене, на клюка, малва, които аз познавам като млад човек в комунистическо време, слухове, управление през слухове. ЦК на БКП имаше един информационно-социологически център, за който се твърдеше в това време, че се занимава точно с това. Да пусне, че ще дигат цените, па няма ги дигнат, па ще ги дигнат след два месеца. Е, такива простоти. Значи, общество, в което се е живяло така и са се породили стереотипи, сега става жертва на руската атака, на хибридната атака, нали? Защото готово да си представя нещата по този начин. Това е и комплекс за малоценност. Трябва да си вярваме на себе си, трябва да сме убедени, че сме свестни хора.